Здравейте! Аз ще покажа как се заменя втулката, пластмасовата втулка от почпулния възел на макара Shimano Vanfor 4000 с неръждаен лагер на ЕЗО. 8 по 16 по 5 е размера на лагера. Лагерът е доста голям и тежичък, но не е проблем. Първо трябва да махнем част от регулиращите шайби, защото трябва да достигнем до един мъничък секретен болт, който държи почпулния възел. Още една шайба трябва да махнем. Така. И ни трябва отверка с Torx 2, T2. Ето го това малко специално винче. Така. Изважда се почпулния възел. Това е пластмасовата втулка. Тя се държи от една зейгърка. Ето я тук. Трябва да я махнем. Внимателно. Махаме втулката. Слагаме лагера. Слагаме зегерката, която го задържа. Сега има една важна подробност. На този пластмасов детайл има един жлеб. Ето го тук. Тази част на зегерката, която стърчи, трябва да влезе в него, за да работи коректно аванс. Слагаме втулката. И търсим. Хоп, влезе. Сега трябва да навием винчето. Връщаме регулиращите шайби и сме готови. Слага се шпулата. И имаме един лагерован почпулен възел и макарата е готова да се бори с големи риби. Това е. Не е трудно, всеки може да го направи, който не може да потърси човек, който е способен.